аз съм Мария Кишева от професионална гимназия по икономика и мениджмънт град Пазарджик. Сега ще ви покажа още от нашите дейности. За да можеш да управляваш успешно малък и среден бизнес, трябва да научиш много неща, както от света на икономиката, така и в други съпътстващи сфери. Уча в специалност малък и среден бизнес, която е много актуална в момента и дава възможност за натрупване на знания в сферата на икономиката и за получаване на професионално-личностни качества, нужни на бъдещият мениджър. Успоредно с общообразователната подготовка, ние изучаваме и много специални предмети, като макроикономика, счетоводство, бизнес, комуникации, като в часовете по практика ние прилагаме успешно теоретичните знания на практика чрез решаване на въпроси, задачи, казуси и ролеви игри. Интересът към нашата специалност малък и среден бизнес е много голям, тъй като огромна част от българските предприемачи разполагат с ограничен брой капитали. Ние, специалистите в тази сфера, ще бъдем търсени, тъй като средствата, отпуснати от европейските банки и фондове, ще спомогнат за реализацията на малкият и среден бизнес. Бъдещето принадлежи на тези, които вярват в своите мечти. Моята мечта е да продължи икономическото си образование в България и да създам своя просперираща фирма. На 14 март в света се отбелязва един от най-необичайните празници – Ден на числото Пи 3,14. Счита се, че то е открито от древните вавилонци и е използвано при строителството на знаменитата вавилонска кула. Какво е общото между него и нашият клуб, вижте сами. Реших да се присъединя към този клуб, защото той ми дава възможност да се реализирам не само в областта на математиката, но и в други области. Решихме да създадем клуба в един момент, в който се нуждаехме от нещо ново, от нещо различно. И вече 3 години се включват различни ученици от различните класове и така неусетно станахме 180 члена. Тук всеки намери своето място, занимава се с това, което обича. Всяка година на 14 март празнуваме своя рожден ден. Благодарение на това облепихме нашето училище с лента дълга 314 метра и на която бяха изписани 5252 цифри след десетичната запетая и благодарение на нас в България започна да се говори за този световен празник. Не се занимаваме само с математика, има и различни отдели, които помагат на участниците, на членовете, да се развиват в посоката, в която са най-добри. Имаме отдел на литератори, които пишат интересни есета и стихотворения, свързани не само с денят на числото Пи, а и с празниците, които честваме в училище. Имаме фотографии, които запечатват всеки един момент от дейността на нашия клуб и мероприятията, които правят всички ученици. Благодарение на усърдната ни работа в школата към клуба, доста ученици се представят много добре имаме класирани на Олимпиадата по математика. Първо, второ, трето място на Международното кенгуру по математика и отлични резултати на пробните матури, които госпожа Галабинова организира и провежда в края на всяка учебна година. Нашата цел е да утвърдим ценностите на българите. Затова работим усърдно с Етнографски музей град Пазарджик. По случай март месец организирахме мартенска работилница, в която се създадаха над 3500 мартенички и събраните средства ще бъдат дарени на дом за деца. Имаме клуб на дизайнерите, които изработиха нашата униформа. И вече 3 години неразделна част от нас е и състезанието, което се провежда. Това е математическо ориентиране. Неговата цел е бързина, точност, съобразителност и работа в екип.
с негова помощ ние ставаме по-устремени напред, преодоляваме всички препятствия, търсим нови приятели. Митническа и данъчна администрация е една сравнително нова специалност, към която има интерес от учениците. Тя изисква много познания и сериозно отношение. Избрах тази специалност, защото след включването на България в Европейския съюз се учредява нова зона за свободна търговия, доброволно сътрудничество, свободно движение на работна сила и капитали и уважение към правата на собствениците. За целта са ни необходими високо квалифицирани държавни служители и експерти-специалисти по публична администрация. Точно за това е необходимо ние, младите хора, да се насочим към подходящата специалност, а именно такава аз открих в професионална гимназия по икономика и мениджмънт, град Пазарджик, със специалност митническа и данъчна администрация. Аз искам да уча в подобна обстановка като тук, да стана високо квалифициран служител. Ние работим съвместно с териториалната дирекция на Националната агенция по приходите град Пазарджик. Общата ни инициатива е менеджер за един ден. Ние сме заемали специалности като директор, заместник-директор, отдел обслужване, контрол и други подобни. Изучаваме външна търговия, счетоводство, организация и технология на митническата и данъчната дейност. Доста мои приятели учиха тук и ми казаха, че са доволни от обучението, което се предлага, от възможностите за реализация след това. И затова реших да избера точно професионална гимназия по икономика и мениджмънт. Нашите ученици продължават обучението си във висши учебни заведения, някъде около 95 и нагоре процента в висши учебни заведения в страната и в чужбина, където достойно представят не само себе си, но и името на училището. Повечето продължават в икономическите вузове. Тези, които остават, започват работа като счетоводители, като икономисти. Не могат да бъдат главни счетоводители, защото те завършват с втора и трета квалификационна степен. И за това могат да изпълняват, да бъдат касиери, да бъдат счетоводители, да бъдат икономисти в някои предприятия, личен състав завеждащ, тези, които завършват бизнес администрация. Ако си мислите, че хората на числата, както често наричат икономистите, нямат отношение към изкуството, лъжете се. Представям ви нашата театрална група МИТ. Малък икономически театър възникна спонтанно сред учениците от 11-те класове на професионална гимназия по икономика и мениджмънт. Роди се от желанието ни да играем, да погледнем на литературата не само като на конспект за държавен зрелостен изпит, а да усетим и онази естетическа наслада, която провокира размисъл и забавление. Преди около 4 месеца госпожата ни по български език след часа ни каза, че може да направим театър или да играем някаква постановка, без да организираме каквото и да е някаква група. И ние решихме, че може да се включим. Тя попита кои искаме да участваме. Вече се беше запознала с нашите способности и реши да ми довери аз да напиша сценарий или поне да се опитам да го напиша. Тогава се сформирахме екипа, които искат да участват като актьори и тези, които ще се опитат да бъдат сценаристи. Така се зароди идеята и преди около 4 месеца започнахме да пишем сценарията. Момче, ти пиян ли си бил? Дед за учител се записа да следваш на държавата да служиш. Държавата е създадена за човека, а не човека за държавата. Махай ги тия книги! Изгорете му учебниците! Грешни пари е дал! Всяка изгорена книга е осветявала света. Абе в крайен случай полицай да стане. Всяка година могат да се произвеждат генерали, но не и учени. Стига с това учене, бе! Хитрите хора презират учението, мъдрите се прекланят пред него, умните го използват. Не е срамно да не знаеш, срамно е да не учиш. Стига с тия приказки, бе, епи! Те пък на пара не струват. Няма пари, с които бихме могли да оценим добрия учител. Видяхте постановката «Разни хора, разни българи» по сценарий на нашата съученичка Даниела Митова, който е по мотиви на фейлетона «Разни хора, разни идеали» от Алеко Константинов. Вследствие на препрочитането на сценария, когато се събирахме след часовете да го четем, почнахме постепенно да си представяме как бихме изглеждали по времето на играта и така всъщност решихме какви ще бъдат костюмите.
Ние имаме много идеи, но винаги се нуждаем от мотивиране, насърчаване, похвала и дори признание. И го получаваме от нашите учители. И така вървим напред. Това е нашето училище. Професионална гимназия по икономика и мениджмънт, град Пазарджик. Модерно, европейско, един голям свят на познание и авторитет. А вашето?